Добре дошли в виртуалната кухня на Марица Мерич. Баницата е един от символите на българската кухня. Има много видови баници, сладки, солени, с тиква. И аз днес ще ви приготвя една баница с праз, с къпани кори. За целта са ни необходими 500 грама кори, 350 грама праз, 300 грама сирене, 4 яйца и олио. Трябва да си нарежем пръза и да го сложим да се задушава. Нарязания праз. Слагаме да се задушава. Сложили сме пръза да се задушава, вземаме една купа, за да можем да натрошим сиренето вътре, да приготвим плънката за баницата. Натрошаваме сиренето, купата, и при него ще чукаме яйцата, за да направим плънка за баницата. Ще добавим яйцата.
това време пържа е готов, задушен. И ще добавим към него плънката от яйца и сирене. Ще разбъркаме и ще започнем сглобяването на баницата. Вземаме една тавичка, която намасляваме с олио. И започваме да нареждаме баницата. Развязваме така. Листа. Поръсваме с олио и слагаме плънката. Разчилваме по кората. И навиваме на руло. Ставяме в тавичката. И следващото. Така. Продължаваме с следващото. Поръсваме с олио. И пак слагаме от плънката. И разчилваме хубаво по тавата. Наливаме и слагаме до другото. Така. Следващото по същия начин продължаваме. Разрязваме на две. Слагаме плънка. Разчилваме по кората. И пак завиваме. Ще завъртаме да затворим, за да не излиза плънката от другите кори. Едно ще сложа. Thank you.
слагаме. След това разбиваме един жълтък, за да можем да намажем баницата отгоре, преди да сложим да се пече. Намазваме баницата с разбит жълтък с малко олио вътре и я слагаме в предварително загрята фурна да се пече на 200 градуса 40 минути. Изкарваме нашата баница, вече е изпечена и пристъпваме към презентация. Нашата баница с прас е готова вече. Благодаря ви, че гледахте Виртуална кухня Марица Мерич. Добър апетит!